Здравейте, картицата Разтърсване се завръща на живо след рекламите. Напомням ви, че тази вечер вие, зрителите, избирате свой съподозрян. Може да гласувате, като изпратите SMS на номер 1744 с текст номера на онзи, когато подозирате. Ето ги на вашите екрани, 11-те картичока, които останаха почти, всъщност не почти, 2 месеца и нещо дори са останали. А сега ще ви покажа и как върви първата тройка. Моля, колеги, пуснете как върват първо, второ и трето място. Бориса си води и то много сериозно, 38,4. Боби с 28,9 се опитва да я догони, но почти 9-10% е зад нея. А Георги продължава да е трети с 12,4. Не му се отразило на Борислав добре това, че пренесе 1,2 кг черви с уста. Уважаеми зрители, разполагате с още малко време, така че не спирайте да гласувате. А сега се качваме горе, защото Андрей иска да каже нещо на зрителите и на участниците. Така, уважаеми участници, както знаете, по реда на преданието все повече се доближаваме до мига, в който зрителите ще кажат тази седмица кой е техният заподозрян за картица. Преди това обаче ви върнем малко назад към жокера, който се появи тази седмица в базата. Шарките. Както знаете, вие обсъждате винаги жокерите, записвате в дневниците си впечатленията, размислите си, това, което очаквате, подозренията си и така нататък. След като обаче вие напуснахте стаята, там се случи нещо интересно. Дай да го видим. Аре, вижте го и после ще си говорим за него. Да, видим. Да. Какъв е той? Шишарки. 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 Кошница са шишарки. Тук ако нещо трябва, ама надали. Твоето ли? Така, защо Марина казваш, че е много долно това? Това е супер недостойно и това не е честно. Това не са правилата на играта, забранено ни да четем чужди дневници. Това е 11, 12 без 20, а педераското, какво те прецепта? Не, смисъл, нека да използваме истинските думи, които казваш, защото все пак... Но това са моите истински думи за тая постъпка. Аз искам да ползвам. Няма значение, нали ми каза, че... А защо и ти се възмути, Бориса? Защото е долно да гледаш някакви неща, още са лични. Дневника, по принцип, знам, че е нещо лично, поне е символ на нещо лично. Да, не се робиш малко ми е мишко, разбираш ли? Реално малко ми е женско ми е, дори не ми е женско, мишко. Ми, ако искаш и картиче го... Не, картиче...
Ти, това са твоите определения. Ти нападаш хората по този начин. Ами, аз ти казвам, че долу ми е смешно. Ако не знаеш, ти си в предаването, което се казва критицата. И ако ти е понятно и ако се запознава, например, до някаква степен с правилата и какво имаш право и какво не, аз ти казвам, че си долен, пък ти оттам нататък си. Значи, правилата и морала не винаги са едно и също. Според правилата не е забранено да си гледате дневниците. Любо направи нещо подобно миналата година, знаете кой спечели предаването. Той. Така че... Аз не казвам, че... Може би не е коректно. Аз между другото от Боби разбрах тогава, че това е правилата. Аз бях останал с тотално друго впечатление. Значи не е коректно и не е много честно и не е ферплей. Направо си е гадно. Сега факт е, че по този начин, примерно, моя любим отбор Италия с страхотна измама от страна на един защитник Матераци, станаха световни шампиони, като изкара от нерви Зидан и той му би една глава. А сега, кое е морално и кое е правилно, състезанието са различни неща. Сигурно не е бил прав Матераци, ама станаха световни шампиони. Каза му, че няма да използвам думата. Правил любов със сестра му, пък той човек е арабин и малко се обиди. Да, в случая това, което прави Боби, е според правилата. Да, според не е ферплей, но е според правилата. Не е забранено става въпрос. Не е забранено. Никой не е казал, че е забранено, но е долно и е... Добре, и ти мислиш, че е забранено, че не е интересно. Аз мисля, че е забранено. Аз знам, че не е забранено. Мен дори не ми е минало през акъла да гледам на някой дневници. Значи не пише, че е забранено. Не пише, че е разрешено, но не пише, че е забранено. Мисля, че е забранено даже. Мислих, че е забранено да се гледа дневници. По принцип, дневника е нещо лично и не е готино да гледаш дневниците на другите хора. А пък точно заради такива като него в дневниците... На някоя английска сол преди мисия. Примерно. Ми не го пише. Не го пише, значи е разрешено. Ами да, ама вече пак въпросът е дали е готино. Иска сол. Ми едно такова, дето няма мога да се качиш. Едно дето ще много ще си ходи до туалетната след това. Значи аз не разбирам, да. Отиваш и, и на тест, обявяваш някаква война, аз съм била на тест, Емил беше, знам колко пъти на тест, жени колко си отиха това предане, бяха на тест, никой не обявява войни, правил е такива знаци и така нататък. Ровиш се в дневници някакви хора, извинявай, и после обясняваш, че ти не си свръхмотивиран. Ти не само си свръхмотивиран, ами си нагъл. Какво лошо има в това да си свръхмотивиран? Ако на тебе не ти отърва и ако ти нямаш мотивация да стоиш това предаване да играеш, това си е лично твое решение. И ти не можеш да ме критикуваш за това, че съм свръхмотивиран. И че имам амбицията напърво да стигна някъде. Ама ти така знаеш докъде ще стигнеш, много далеч. Ти ме критикуваш, защото съм бил свръхмотивиран. Това проблем ли е? Аз и в живота съм си такъв. И не можеш да ме критикуваш за това, че съм мотивиран. Това, че човек е мотивиран и... Свръхмотивиран не е окей. Дразни ме. Се казва морал. Ето, добре, ама точно ти си спортист. Победата не оправдава ли средствата? Кое? Чакайте малко, моля ви. Моля ви, ще ми обърте ли внимание? Може би, защото се да си справя, не че ставам много висок. Не трябва ли целта да оправдава средствата? Ти си спортист. Ще ти дам един много прост пример. Аз можел съм на някой матч просто да си сложа кръчето под противника ми от среща, който подскача, той да си изкълчи глезане, евентуално си щупи кръка и след това да победим. Пито платено. Така е. Правилата не го забраняват. Така ли класифицираш постъпката на Боби? За мен това е супер неморално. Така е. Супер неморално. Така е. Супер неморално и супер... Още на първата седмица казах, че Боби и Костя са двамата, които ще минават през трупове, за да стигнат до финала и... Не съм си излъгал. Такива ли хора трябва да печелят форматите ни? Такива ли хора с значи в живота успешни са, а според мен няма. Като казва, той беше много добър човек, затова си отиде без време. Много изроди са си отишли и млади и стари, както и добри хора. Така че в живота има много готини успели хора, има и много газове. Всеки стига сам и си избира пътя. Така е. Смятам, че в живота винаги има някакъв баланс. И смятам, че когато някой много иска нещо, и си служи с неморални средства, не му се получава. Русев само да каже, че искаш от доста време. Дори да победи, това ще бъде грозна победа. Абсолютно. Що смееш? Аз не виждам нищо грозно, защото все пак продукцията е измислила правила, по които да се играе тази игра. Те са измислили тази игра, така че ако щом те го позволяват, не виждам нищо лошо човек да се го забраняваме. Не сме го
Аз говорих лично с един човек, който ми каза, че не е забранено, така че аз, и както виждаш, не съм се възползвал да ровя на всеки... Питал си Ники Николов, главния редактор? Да, да. Казах, има ли възможност... И той ти казал, че не е забранено? Да, не е забранено, така че има случай. Смисъл, щом не е забранено, нямаше. Да питам нещо. Нищо лично знаеш. Как ти минава през главата да отвориш дневника на някой друг? Е, това и аз не мога да си го... Как изобщо можеш да си помислиш такова нещо? Ами защото думата в това предаване няма много стойност, тъй като... Ами ето ви ще е много хора. Утре мога да те намеря заробен над моя куфар. И това, ли няма да има нищо лошо? Значи трябва да разграничаваме нещата. Аз не мисля, че... Миналата година по абсолютно същия начин реагираха всички срещу Любо, между другото. Окей. Участи. Имитирам, но Любо е много по-готин. Да, виж, че ако забелявате с връзките, се опитва да го имитира. Любо, колкото си спомням, също беше... Той се скара с Руд, между другото, след това нещо с дневниците. И даже за малко се бяха поразлили. И също се опита така на доста фронтове да минеш. Някои те огряха, други не толкова. Виждаме някакво взаимстване. Да, също му се видях преди предаването. Говорихме си дни и той ми даде ценни съвети. Смисъл, за мен това са глупости. Аз си играя играта по начин, по който, както се вижда до сега, във всяка една битка, във всяка една част, която трябва да се вложа, съм се влагал. Това, което мога да дам от себе, съм го давал. Дали минавам през трупове или не, аз съм сигурен, че всеки е дошъл с някаква лична мотивация тук. Аз се намирам в това, че искам да извлека максимум от себе си. Има още един спортист тук, Георги. Не сме чули той какво мисли по въпроса. Казвам спортист, защото винаги е въпрос дали целта оправдава средства. Ами, сега си дай си мисля точно над израза победа на всяка цена и понеже той също иска да се бори с мен, нали, в смисъл аз скучая тук от време на време, мога да се боря и примерно мога, така да кажа, без явно насилие да изкарам трайно от играта. И чудо се на къл в момента си дай си мисля дали това е морално или не е морално да го направя. Нали, в смисъл аз винаги мога да кажа, че без да искам мога да му счупа ръката. На практика няма да е насилие, нали, директно срещу него, ще е някакъв инцидент. Но не знам, аз наистина никога не съм си помислял дори да погледна на някой друг дневника. Ако виждате, аз държа даже през цялото време на Ивайла дневника, никога през закъва ми не е минало да погледна на нейния дневник. Не, че, аз не искам да фърлям първия камък, едва ли не, че съм най-безгрешния и най... Това, но наистина при мен морала явно е на малко по-високо ниво. Без да визираме зайците. Не, това си е... Ние даваме все пак някакъв пример. Да. Някои хора, които ни гледат от екраните. Всеки има собствени разбирания за морал. Морал е едно от най-обтекаемите понятия и тъй като ти говориш често за достоинство точно тук в тази зала, кажи какво мислиш, ще сложиш точката и ще видим кой е за подозрение на зрителите. Ами, мисля, че трябва по-лекичко да борава. Вада си и аз някакви изводи от живота ми изобщо тук. И... разбирам колко не съм дорасъл да съда, ще си запазя мнението за себе си, за да не наклона нито в едната, нито в другата посока, дали аз би го направил или не. Хората, които ме познават, знаят отговора кой е, но не мога да... По някой път си давал присъди, обаче и то да, много сурови. Да, да. Обаче сега и се пазиш. Еми, какво ти кажа? Гледах отстрани нещата. Аз съм човек, който навънка, майка ми... Оле, получихме и писма вчера. Беше написала, не се досли за простоти, както не правиш вън. Аз никога не се намесвам много рядко. Ако нещо гледам да отсъда, то е вкъщи и винаги с едно внимание, защото аз дори и децата си пипам леко, ако трябва да ги съда. Защото кой съм аз сега да съда някой? Имаше нещо, което не го дадахте в материала. Боби, като тръгна към дневниците, аз му казах, нали, какво правиш, това е забранено. Той каза, не е забранено. Аз тогава наистина за първи път разбрах, че това не е забранено. Но както знаем, аз правилата често не ги разбирам. Той не го пише, просто не е забранено. Но да, даже на майтап за това му казах, ето и моят дневник тук, ако ти трябва нещо, ама от моят дневник няма какво. Последно едно изречение, наистина. Казах, че може би не е добра идея, но факт е факт, че той осъзнаваше, че това ще бъде излъчено и ще си отнесе последствията за което. Той си взе решението. Той си взе решението. Дори майче намигна на камерата. Щеше да е... Беше пределно най-лошия и грозен вариант, ако го беше направил абсолютно скришно
И по принцип оставяме по няколко човека, като сме сами, да някой ден си после, че ще ме дневниците. Андре, аз мога да ти дам също един пример. Да. Морално е пълно 240 депутати да стоят в парламента и да казват, че се опитват да оправят тази държава, също време те не я оправят. А, напротив, ние затъваме още повече. Смисъл, къде е пак морал? Ето, даваме ти един пример. Смисъл, защо трябва да се съди? Политиката е много лошо. Политиката е много лошо клише за обяснение на проблеми. Трябва да даваме добър пример. За тия два месеца през той много грозни неща също се случиха, така че. Пример с това, че съм... и това не е любописно. Аз просто проверих някои конкретни дневници, в които, които имах съмнение. Какво видя, Боби, като ги провери? Ами видях, изкарах си някакви... Еми не... Ти мислиш, да, ние че сме малуми и ще се пишем едно към едно някакви съкровени неща вътре ли? Не, напротив. Точно заради такива като теми никой няма седмици да пише. Просто като видя какви записки си водиш, ми става на представа как следиш играта и какво искаш от тази игра. Край. Това е, трябва да разберем кой е за подозрение на зрителите. Надявам се, че те са имали възможност да си направят достатъчно изводи в последните минути. Който разбрал, разбрал, Иване, вие сте.